Здравейте! Днес ще ви представя тази леко релефна, елегантна плетка. Схемата е от 3 бримки, 4 реда, 2 от които са лицева плетка. На мострата броят на бримките е кратен на 3, плюс 1 и 2 крайни. Започваме от топковата страна. Първи ред от топковата страна сваляме крайната бримка и работим с бримките по тройки. Между първата и втората изваждаме бримка. Първата и втората изплитаме лицево за задната стена. Третата сваляме конеците отзад. И повтаряме. Сваждаме бримка, 2 заедно, 1 свалена. Плетем така до края на реда. Накрая на първи ред остава една бримка, която изплитаме около. Втори ред сме от лицевата страна. Тук пак плетем по тройки. Имаме тази бримка, която беше допълнителната, и 2 от предната тройка. Плетем последния начин. Третата бримка става първа и трите изплитаме лицево. Правим го, като свалим първите 2 конеците отпред, изплитаме третата. С лявата кука подхващаме първите 2 отзад и ги кръстосваме. Изплитаме първите 2. Следващите 3 по същия начин. Конеците отпред сваляме, лицева, кръстосваме ги и 2 лицево. Сваляме, лицева, връщаме ги на лявата кука, 2 лицеви. Сваляме, лицева, връщаме ги на лявата кука, 2 лицеви. Плетем така до края на реда. Готови сме с релефната пътечка. Следват 2 реда лицева плетка. От опаковата страна, трети ред всички опакови и четвърти последен ред от лицевата страна, начало. Край на реда плетем лицево. Представих ви тази лаконична плетка с нежна текстура и подходяща за всички сезони. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!